И Венце, да, без Бояна. Без Бояна? Да, Бояна няма да участва, върни се ти няма да слушаш нещо. Как на деца да гледаме ние? Често и Андреев, истина и така. Сега ти продължи в друго. Виж колко добре. Къде си поел? Продължавай. Гледайте без пречки. Няма да им пречите с акъл. Оставете ги да работят. Алекс се обадил на дядо, че изчезна телефон. Ами справи се с това. Вероника, това ли е телефон? Така ли се остава? Я давай. Чекай. Защо си моите? Защо? Даже скажи. Давай колко. Айде си се. А Мартинче, трябваше още вчера.
Аз съм за майки. За майки, дити и човек. Само моя Деска, вие готови ли сте? Робчо! На Пепи е по-хубаво. Лъчи. Не прави лъчи. На Роби е най-хубавото. На Пепи най-хубаво. Ми да. Роберт, още рисувай. На Пепи най-хубаво. Нарисувай я така по-голяма трева. Ето е, така е. Над цветята. Да, строяме. Е, там на сянката. Кой има свирка? Хайде, идвайте там на сянката, бързо. Хайде. Да, я ще ви прекрасни, жизнерадостни, като хубавата пролет, много пъстри, много хубаво нарисувани, много умело. И всичките отговаряха на темата. Прекрасна пролет бяхте нарисували. Най-хубавата пролет. Ние с госпожа Соколарска, къде не я виждам, и госпожа Илиева бяхме много затруднени да изберем кои са от всички хубави, кои са най-хубавите. И все пак, понеже трябва да има такива, които са победители, да ги поощрим, ето какво решихме ние. От първи клас са победители авторите на картини номер 1 и 5. Помнят ли са кои са? Номер 1 и номер 5. Ако искате да излязат тук, да моля да... Хайде, ръкопляскайте. Художниците на най-хубавите картини от първи клас. От втори клас са с номера 8 и 11. 8 и 11. Помнят ли се? И номер 11. Кой номер си? 8. Ето я. Да я стряскайте така, да вие взехте да видите къде. Браво! От трети клас с номера 14 и 16. 14 и 16. И абитуриентите ни с номера 20 и 23. Номер 23. Ето. Елате тук, елате. Браво, честито на най-добрите художници. Утре в училищното ръководство, ние всички, които тук се наслаждавахме на вашите картини, ще ви наградим с нещо полезно за вас като бъдещи художници и ви пожелаваме още много успехи в други конкурси за рисуване. Довиждане!